Тази година решихме малко да разчупим нещата, да бъдат повече събитията свързани с дискусии. Преди да започнем разговора и да поканя и да представя всички гости, които ще участват тази вечер, исках така да кажа няколко думи за авторската книга. Не знам какви са вашите представи за авторска книга, какво сте чували, какво не сте чували. Най-общо казано, авторската книга, това е книгата, която е малко извън мейнстрима. Авторска книга може да има книга уникат, може да има библиофилско издание. Също така може да има детски книги, които са повече с изображения, с илюстрации. Има и такава авторска книга, която е илюстрирана, т.е. писателят е илюстратор и аз съм сигурна, че ще се сетите за такива примери на Антуан дю Сент-Екзюпери. Той си илюстрира книгата, Кърт Вонегът Закуска за шампиони, от по-старите Уилям Такър, Панаир на суетата. Наскоро разбрах, че и Ръдярд Киплинг също си илюстрирал една от книгите, прости разкази от планините. Така че общо взето тази вечер ще говорим около творчеството, около създаването на авторска книга, но също така и нейния път до читателя, който, повярвайте ми, не е много лек. Аз като автор на книга знам, че написването, илюстрирането и отпечатването на една книга си е предизвикателство, но също и нейният път до читателят и обратната връзка. Искам да ви представя Симеона Джуброва. Тя днес ще бъде мой ко-водещ. Симеона е редактор, преподавател дългогодишен по английски език, преводач и има множество преведени книги. Художествени романи, приказки, статии, както и няколко издадени сценария в съавторство. Добре дошла, Симеона, и благодаря ти, че ще участваш в този разговор. Винаги аз към читалищата имам особено топло чувство, защото аз съм израсла в читалище. Моите родители бяха самодейни актьори и от най-ранна детска възраст аз съм била на сцената и в читалището, и след това самата аз участвах в театрална трупа към училището, което учих, и последствие с моята учителка по литература, която беше и ръководител на театралната трупа и, както казвахме тогава, драм състава. С нея в съавторство, Севделина Панайотова се казва тя, Бог да я прости, в съавторство с нея написахме и няколко сценария, така че ми е особено приятно да бъда в читалище Еленко Константинов. Сега, ако ми позволиш, и аз да кажа няколко думи за... Говорим си на ти, защото се познаваме вече от повече от година. Да. Вече се познаваме. Станислава Гетова Смокини, с артистичния псевдоним Смокини, е автор и илюстратор на наскоро издадения фентази роман Филип и пясъчният кораб, който мисля, че е там. Аз самата съм чела романа и участвах в представянето му пред публика в галерия Контраст. На самото представяне тя показа и свои илюстрации, които точно не знам на художнически как се казват, в голям формат. Да, графични рисунки. С тънкописец бях. И това е много интересно и сравнително рядко срещано, когато един човек развива няколко таланта. Таланта по принцип е трудно нещо за правене и за грижа. Нали, музите обичат много време, а пък когато имаш два таланта, това не знам как се съвместява, и затова сега аз бих и задала няколко въпроса в този ред на мисли. Да започнем оттам. Какво представлява творческия процес по написването на една книга?
Творческият процес е нещо сложно. Аз лично писах доста дълго време този първи мой фентази роман. 7-8 години беше така писането, защото се занимавах и с други неща. Преподавател съм и по рисуване и художник също така. Илюстрирала съм книги на други автори, американски, предимно детски. Творческият процес по писането на една книга и по създаването на една книга се дели на три части. Първо е важна идеята, която в началото не винаги изкристализира просто така, но имаш някаква смътна представа за какво искаш да пишеш, може би по-скоро вътрешен порив. И с времето, докато пишеш, дори по едно изречение на ден, темата започва така да се откроява. В случая при моята книга темата беше докъде можеш да стигнеш, обичайки някой. Макар че в началото идеята ми беше просто за юношата, който търси своето място под слънцето, но някак си пишейки, подсъзнанието ми извади друга тема. Това е първата част. Втората част е същинското писане, което е един такъв творчески процес. Един ден можеш да пишеш няколко страници, друг ден буквално пишеш едно изречение и дори те е срам да кажеш на някой познат, че си написал едно изречение. Но натрупването сега най-добре е да се направи една структура на самата история. Правиш ли си структура и каква е тази? В началото започнах с разработването на отделните типажи, основните ми герои, какви са те, как изглеждат, основни черти от характера и така нататък. Имах представа, че искам структурата на текста ми да бъде 12 глави и също така да бъде разказано от няколко гледни точки, от гледната точка на самият герой, неговите вътрешни преживявания, първо лице единствено число и да има един страничен разказвач. И всъщност пишех не така линейно действие от А до Я. Пишех отделни случки и много се чудех накрая как тези случки ще се обединят в една обща история и стана нещо магическо. Накрая просто буквално последната стъпка, една сутрин се събудих и аз знаех отделните парчета как са свързани. И третата част на творческия процес е редакция преди редакцията. Това, което става след като автора си редактира текста и дава на редактора като финална редакция. По-нататък ще те питам и тебе, да си кажеш мнението точно за този етап. Тази редакция на авторът е много важна, защото вижда доста излишни неща в текста, вижда понякога празнини в историята, вижда ритъма, по който пише, може да се окаже, че не му харесва, че изреченията са твърде сложни или твърде прости, просто в зависимост от мелодиката и стила, който иска да бъде книгата. Тоест започва чистенето на плевелите. Да. Първо си засял текста, след това започваш да чистиш плевелите и да разкрасяваш произведението. Как избираш заглавието на книгата? Мислиш ли специално за него? То свързано ли е с сюжета или с героите? Въобще как се избира заглавие на книга? Щях да кажа, че си загубих много време в търсене на заглавие, но той няма творчески процес, който да е загубен. Докато пишех книгата, търсех заглавие и все не се получаваше. Накрая вече, когато историята се оформи, заглавието си дойде естествено, но винаги така в умът ми е стоял този пример. Имах един преподавател по перспектива, Добаров се казваше. Той много държеше на заглавието на нашите произведения. Даже имаше един финален изпит, който беше просто да си дадем име на картината.
И аз по това време, преди години, се чудех как може да има такъв изпит и че струваше ми се доста глупаво. Нали? Но в един момент, но ми остана като спомен. И в един момент с времето, с творчеството, каквото и да правих, и да пишех, и да рисувах, всъщност се убеждавах, че заглавието е много важно. То носи енергията, носи сентенцията на една история. И Филип и пясъчният кораб, както казах, стана някак дойде много естествено като сентенция на самата история. Героите в твоята книга преживяват всеки своя лична история и всеки един си има своите специфики. Как се изгражда един типаж в траекторията на романовото действие? Героя, както казах още в началото, всеки автор може би си пише предварително някакви записки какъв е героя, как изглежда, как се държи, какви са му основните характерности. Но най-вече героя се развива в сюжета, в събитийно, в развитието на историята и колкото повече, както според Проб, нали, задаваш на героя различни трудности, различни препятствия, които той трябва да преминава, или му задаваш въпроси, на които той всъщност ще търси отговора, а някак си с времето той се разгръща пред читателя и грешка, която съм правила, е още в началото да изсипя на читателя какъв е героя. Нали? А то е интересно с развитието на действието, малко по малко да виждаме този герой какъв е и дори да се очудваме, че той е такъв. И ако героите са точно търсещи, главните герои искат да открият някакъв централен въпрос. В случая с Филип и пясъчният кораб, единият главен герой Филип иска да разбере как може да излекува дядо си. Докато другият герой пък търси птицата овес на сънища, защото жена му е в кома и той търси начин всъщност да я открие. Търсейки отговорите на тези въпроси, самият читател влиза навътре в историята и разбира повече за характера на героя. Тоест, героите са свързани с сюжета. А какво е мястото на сюжета? Да, сюжета е панорамата, която виждаме, всичките събития, които са свързани, за да разкажат една история. Сюжета може да има няколко сюжетни линии. В моята книга те са две. Едното е времето отпред-назад, другото отзад-напред. Едното основно събитие се случва тук и сега, но за да разбере читателят защо се е случило, се връщаме нали, назад и всъщност чрез сюжета времето в книгата върви различно бързо. Например, нали, като в 100 години самота, сякаш време, или поне аз това съм имала като усещане, времето върви доста бързо, защото действията са доста панорамно, нали, не влизаме в някакви дълбини на детайли, да, и се нарояват събития след събития и става една панорамност, такава забързаност. Докато може би в Балзак, в някои от книгите му, Селски лекар. Това е много бавно, много прецизно, много детайлно. Как избра имената на героите, защото имената са много характерни и там може да разкажеш малко на гостите за играта на думи, които ти правиш с имената. Как избираш имената и важни ли са топонимите за един роман? Сещам се Михаел Енде, повечето сме чели Приказка без край. Даже самата история в книгата е детската царица, която ще изчезне, ако не й бъде дадено ново име. И аз така се бях фокусирала върху имената. То бяха латински наименования, някакви изчезнали езици, нали, за да се правя на
може би интересна, но в един момент зарязах всичко това и реших да използвам друга техника, просто да си ги измисля имената, но като фокусът да бъде мелодията на името, ритъма, как звучи. Можеш ли да дадеш пример? Например, Аби Дум Ламин, който така, нали, понеже част от действието се развива в една пустиня и нещо така по-източно-арабско си представя. И да, Бендранат Рона също е съвсем измислен, но Пук, който е пък свързан с история в книгата, и то е като, нали, дървото с 1000 души, той му дава име. Така че Катабис е дървото с 1000 души, птицата ловец на сънища. Има и няколко имена, които са свързани с места, които обичам, като Розовата долина и Черно море, но да, повечето са... Кой е читателя на Филип и пясъчния кораб и ти предварително представиш ли си го като адресат на твоя роман? Представиш ли си го или... И да, и не. Представям си, че това е сродна душа, някой, който се интересува от нещата, които аз се интересувам, като магически реализъм, психология изобщо на човека, фантазия, всички тези неща, които... Философия, да, и си го представям по този начин. Иначе възрастова група не е точно, но все пак юношите, порасналите деца и всички, но които всеки са... може да бъде читател на този роман, защото в него има различни пластове. Може да открие по нещо за себе си. И си представям, че е малко по-широко скорен, защото там имам има някои експериментални глави, като сън в съня и сън в съня в съня. Малко и психологията такива. Да, описание на сънища в някакви дълбинни слоеве и също определени фантазни, измислени танци, които се изпълняват като ритуали, които също са свързани с, нали, трябва да си по-широко скроен. И интересното при тебе е, както споменах, че ти си и илюстратор на книгата. Защо илюстрациите са черно-бели? Разкажи малко повече за техниката и защо избра тази техника. Графичната рисунка в случая дава възможности, които цветът някак пренебрегва, и това е работа със светлината, защото графичната рисунка е черно-бяла. И също така концентрация върху формата. Аз много харесвам, не знам, може би някои от вас също така познават Бърни Райтсън, се казва. Той е комик-илюстратор, американски илюстратор, и много се възхищавам на неговия труд. Той вече не е сред живите, но той има един, аз бих казала, шедьовър на графичното изкуство, комикс Франкенщайн. И особено много ми направиха впечатление там рисунките, които са подробни, а в същото време само определени неща са разработени с штрих, с светосянка, други са оставени просто като линия, и той ми е бил за вдъхновение. Мисля, че е нещо по-различно. Сега българската публика, не знам доколко така възприема графичното изкуство, но мисля, че който обича графично изкуство, той няма нужда от убеждение. Илюстрацията по някакъв начин допълва текста и тук е мястото, може би, да кажеш как точно си взаимодействат текста и илюстрацията и с какво се съобразяваш, когато как избираш какво да илюстрираш в историята, на какво да акцентираш.
най-добре е илюстрацията да бъде като продължение на текста, да не бъде повторение на текста, просто една допълнителна гледна точка. В това първо издание илюстрациите ми са по-класически. Няма толкова нарушаване на тялото на текста с илюстрации, макар че имам под заглавието на всяка глава малка илюстрация. Имам такива на 2 страници, имам и на 1 страница. И най-вече се съобразявах с това, че искам илюстрацията да помогне на текста и до някъде, понеже аз съм автор на текста, читателя да се докосне до това как аз си представям тази фантазна страна. Така че доста класически ми е подхода. Може би при второто издание ще помисля как да поразчупя. Да подпомогнеш въображението на читателя. Да. Ти си направила и художественото оформление. Да. Дизайна е отделна част от илюстрацията, нали така? Да обясниш каква е разликата между дизайн или художествено оформление и илюстрация. Художественото оформление, това е оформянето цялостно на книгата като продукт. Текст, не само тялото на текста, основното тяло на текста, но и първите страници, които си имат специфични наименования, шрифт, големина на шрифта, междуредие, пространство между пасажите от текста. Изобщо всичко това, корицата. Много често графичният дизайнер е различен от илюстратора. Да. Той се занимава само с това нещо. Според мен е важно да се уточни, нали, че графичният дизайн и илюстрацията са две различни неща. И понеже тръгнахме малко отвътре навън, нали, от художественото оформление на книгата и накрая, или не знам, ти ще кажеш какъв е точно процеса, как се прави корицата на и кое е по-важно, заглавието и автора или изображението или двете, как мислиш ти? Аз мисля, че заглавието е така фокуса и изображението би трябвало да помогне на заглавието. Има графични дизайнери и илюстратори, които така се заиграват с самия текст, че го превръщат в изображение, не е нужно от друго изображение. Но често текстът е свързан като неделима част от така наречената картинка. Така че текста може да бъде просто вплетен в изображението като неделима част, но фокусът трябва да бъде върху заглавието. Да, така поне си мисля, без естествено да ставаме скучни. Аз тук при тази корица се заиграх с текста, с едно намигване към формата на текста, който образува кораб, част от заглавието, така че го има и намигването. Много, много интересна хрумка. Аз ти благодаря за интересните неща, които сподели като двоен автор и писател и илюстратор и даже и дизайнер, значи в 3 качества ти участваш в тази книга. Така че благодаря ти много. Надявам се, че сме били полезни на публиката. Мона, аз също имам няколко въпроса към теб, защото малко късно все пак се намерихме с теб. Вече имах редактор и коректор на моята книга, но се надявам, че в бъдеще ще имаме тази възможност да работим заедно. Аз се надявам да имаш още много книжни отрочета. Дано. Приеми го това малко като интервю, което ти правя, шегувам се. Аз всъщност те представих, така че направо подготвил съм си тук няколко въпроса, които да ти задам.
Каква е основната задача на един редактор на художествен текст според теб? Основната задача на редактора, който малко не е афиширан, той малко стои в сянка и даже в последните години тази част от издаването на книгите доста се неглижира и много издатели си позволяват да не редактират книгите, тъй като да спестят пари основно от редакция. Но редактора е много важен, защото той хвърля един страничен поглед върху произведението и го извежда на следващо ниво, като подобрява качеството, прави текста по-ясен и по този начин и по-въздействащ. И има няколко ключови аспекта в редактирането на едно произведение, каквото и да е то. Най-напред редакторът помага на автора да направи по-добре структуриран и логически последователен сюжет. Това може да включва преработка на сцени, на диалози, на описания, както и да се създаде баланс между различните елементи в структурата, за която ти преди малко говори. Също така редакторът работи и с автора за по-добро изграждане на героите, като помага те да се развият по-добре, да се задълбочи тяхната мотивация, която имат в действието на романа. И това също осигурява и автентичност на характерите, т.е. характерите да бъдат по-реалистични, по-истински. Редакторът усъвършенства стила на звученето. Тук искам да те прекъсна, това ми е интересно. В какъв смисъл да усъвършенства, т.е. дава някакви съвети? Дава съвети на автора как може да се подобри стила, като много е важно един добър... Тоест не се намесва с стила да бъде променен, а по-скоро трябва първо да разбира какъв е... Щях да кажа, че един добър редактор никога не си позволява и не трябва да си позволява да налага своя стил. Той трябва да схване какъв е стила на автора и да... Което само по себе си не е лесно. Трябва да вникнеш в текста. Да, не е лесно, но добрите редактори се научават и го владеят това. Т.е. ти трябва да излезеш от себе си и да се прилепиш към човека, когато редактираш и да го избуташ него на преден план. Ти винаги си отзад. Това много е свързано и с преводачеството, защото както в превода ти си автор на текста, но ти не си автора, така и в редакцията. Ти си като бекграунд, като фон на автора и трябва да бъдеш в неговия контекст и в неговия стил, просто да дадеш такива насоки, които да украсят, да подсилят звучението. Да направим така разликата между коректор и редактор, защото не всички правят тази разлика. Много хора не разбират тази разлика. Редакцията включва работа върху структурата, стила и съдържанието на текста. Текста да стане по-ясен, по-логичен и по-ангажиращ. Тоест, освен, че влизаш в стила на автора и да кажем, му даваш идеи каква част от текста да бъде подобрен, до някъде ти можеш да откриеш и
смислови дупки или Да, и част от... всякакви смислови, стилистични. Може да откриеш... А като цяло авторите как реагират на това от твоят опит? Различно. Има автори, които абсолютно отказват да ги редактираш и казват това искам да си остане така. Други пък ти се доверяват. В общи линии гледам да намеря подход и да мога да се мотивирам, защо да разбере автора, когато редактирам, да разбере и да види как текста става по-красив, по-изящен, по-смислен. Това е целта на редакцията и в този смисъл редактора винаги работи в съавторство с... И това е процес, нали, не е като това за... е процес и е както във всяка човешка дейност в общуването с хората. Най-напред, за да получиш разрешение да редактираш, ти трябва да изградиш форма на доверие с човека, когато ще редактираш и той да ти вярва, че ти това, което искаш да направиш е за доброто не на тебе, на редактора, нали, в случая, а за доброто на това книжно произведение, което искате двамата заедно да има успех. Да кажа за корекцията. Корекцията си е само поправка на граматически и правописни грешки, ако има в текста. И един последен въпрос, така малко по-личен. Какъв тип литература обичаш да четеш последно време, последните години? За съжаление, в последно време нямам много време да чета. Както всички нас съм много заета, но обичам да чета художествена литература. Напоследък обичам да чета и това е така новото ми откритие, да чета духовна литература, свързана най-вече с християнството, понеже това представлява интерес за мен. На какъв носител? Книжен или? Аз задължително на книжен. Аз работя много на компютър и не обичам да чета на такива дигитални формати. Аудиокниги четеш ли? Не. Не ти е начинът, по който. Пробвала съм да си намирам, докато пътувам, да си пускам такива да слушам. Да, също е интересно, но не е същото като... Но аз съм малко такъв старомоден тип човек и обичам старите неща. По това си приличаме. Мона, много благодаря. Аз съм сигурна, че след това ще има и ваши въпроси към нас, но искам да поканя Георги Георгиев на сцената. Издателство Българ Ресурс. Те издадоха моята книга и т.е. отпечатаха я. Тъйки на високо квалифицирани професионалисти, те са развили цялостния процес по проектиране, дизайн и печат на широка гама от продукти в завършен цикъл на производство, като използват най-съвременни машини за печат. Георги ще разкаже малко повече и той ще говори за процеса по отпечатването на една авторска книга. Добре дошъл още веднъж. Благодаря за поканата. Имам чувството, че като се прибера, ще мога да напиша една книга. Очакваме. Да ми кажеш за процеса всъщност на отпечатване на една книга, художествен роман. Да. Първо идва файла при тебе. Имиджово. Това струва пари, но това е имидж. Не мога на блъска си. Да. Аван титулната страница е тази страница, която всъщност е
да кажем, първата страница и в нея обикновено е само заглавието и някаква картинка към заглавието. След това идва титулната. В нея имаме и заглавието, имаме и издателството, така че ако имаме книга, която е с твърди корици, форзац ли се казваше? Да. Форзац е хартията, която слепва корицата с книжното тяло и е с така един хубав дизайн, за да... Твърдата корица има 56 операции и нормалният срок е 1 месец. 56 операции. Може ли да кажеш няколко от тези операции? Този форзац трябва да се нареже, което е корицата е мукава 2 мм, милиметър и половина, 2,5, зависимост от големината. Той трябва да се нареже на специална машина. Трябва да се отпечата, както твоята корица се отпечата, се сложи найлон, задължително да се ламинира, защото като обиколи мукавата, ако го няма това найлон, ще се напука. Тук и както наш език ще цъфне. Първо се залепва корицата, след това форзаца покрива това, което има корицата от облеклото. Гордо на колко грама хартия се отпечатва? Да не е повече от 140 грама, защото трябва да се бигова, да се натиска хартията. Когато 140 може машина да се сгъне, но има извращение с така наречените бебешки книжки. Детето като яде, да не може да го изяде, да не го чакаш на изхода. Да. Стандартно колко грама е хартията? Стандартно 80, но ти постави условие да е 100. Иначе това е така нареченото брошура номер 1. Брошура номер 1 с фрезовани и стегно след това. За да се залепи тази корица за тялото, минава една машинка, която нарязва тялото. Влиза лепило, което е мокро. Корицата, така наречения обратен биг, се слага заедно с тези два бига. Т.е. 4 бига се слагат, 4 длъбнатини на корицата. И тук фокуса, умението е преди да залепне лепилото, да можеш да го сложиш на тялото. Защото много често се получава, лепилото е залепно, ти да слагаш и то вече не е това. И затова летат страниците след 2-3 отваряния на книгата. Това е. Има фрезоване, лепене и затова така я гледам. Навсякъде да е еднакво лепилото, както се слага. От гледна точка на шрифтове, големини на шрифтове, има ли някакви? За да не изгубиме аудиторията, която е наша възраст с очилата, хубаво е 12 пункта. Това, което е стандарт, може да се вижда. А моите е 10. Ние сме млади читатели. 12 пункта е наистина голямо, нормално е 10-11 шрифта. И сега тук, като правите книга, може нещо да ви хареса на телевизора, но никога не се осланите на това. Хареса ви това, като поканите за сватба. Серифен шрифт, ръкописен. Но като тръгна да се прави, той не се вижда и на пещерски език България. Това е Times New Roman. И тук пак, но понеже е голям шрифта и което казва отстояние в редовете, нали, ти можеш да идеш без да си държиш пръстчето и като заговори да се пак да си мърдне. Стандартно за колко време отпечатвате, да кажем, 300? Това е тайна, но го споделям с вас. Технологията е един ден. Ако е голям тираж, трябва да поръчаш хартията. Тя идва в печатницата, ти я нарязваш, на другия ден се копира на платки текста, прави се на коли, 8 листа, 16 страници, и като се сгънат едно в друго ден, перпендикулярно, се образува колата. Един ден печат, един ден сгъване, един ден лепене, един ден обрязване. Няма да ви лъжа, че пакетирането и то е един ден, но клиентите го казваме, поне е 7-8-9 дена. Ясно. Да. Която е един месец срок. Въобще експедитивни сте и тогава буквално ме спасихте, защото предстоеше представяне на книгата, всичко оговорено и да. И теб, Георги, нали може да си говорим, познаваме се от известно време.
Също исках да те попитам ти като читател, какво обичаш да четеш? Военни екшени. Да. И на стандартен книжен носител или... За съжаление, редакторите и коректорите, това е главно текстове на това, което особено преди да се отпечата, го чета. Импланти на зъби много се отпечатат, каталози, листовки. Интересно. Половината ми клиенти са импланти на зъби. От тази гледна точка, какви тенденции виждаш в книгопечатането в последните години? Какъв тип литература най-много? Ние купихме скоро, преди 10-15 години, машина, която и една бройка, и 100 бройки е една и съща цена. Така наречената дигитални машина. Имаме и офсетови машини от времето на Хитлер технологията, където големите тиражи излизат ефтини, но общо взето. Както тези в Амазон, които са, поръчваш, може да поръчаш и една книга и просто ти отпечатват. Една книга дигитално, това е високотехнологичен принтер, който веднага изсъква, може веднага да се книговезва и е безкрайно ефтино. Няма толкова подготвителен процес. Да се отпечата една такава книга, трябва да имаш 100 листа, ако тиража е 500, трябва да имаш 100 листа в Иран. И това е и изданията, които някой пътува след 2 дена и иска за презентацията да има нещо, което да го покаже. Но викам на 30 000, къде е в куфара в самолета 1000, нали, трябва ми 2. Да. И в това ред на мисли се печатат. И това, което авторите правят, това пак е тайна, няма да го споделяме с никой, напечатва 100 бройки, продава и след това напечатва още 50 бройки на същата единична цена. В смисъл, маха се предпечатната подготовка, набора, странирането, редакторски, коректорски труд и вече единична цена е еднаква за 50 или 100 бройки. Тази гледна точка, според теб, какво е бъдещето на книгата? На хартията, да. Книжния носител. Има ли бъдеще? Има голямо бъдеще. Въпреки че Европа спря да реже горите, няма вече този най-скъп филански осет, както се казва, но на обятния китайски, индонезийски и тайландски пазар на книжна продукция предоставя безбожно ефтина хартия. Аз тук ми е клиент, аз се говоря. Безбожно ефтина хартия, която въпреки че се облага с безбожно високи мита от Европейския съюз и вече и по-скъп е транспорта. Всеки, който каквото може да си мисли, стига да няма насилие, може да си го отпечата. И това е нашата тенденция. Много при нас е развито краеведческата издателска дейност. Тоест, баща ти, дядо ти за рода, пак казвам нещо, което много ме развълнува, книги прочетихме, и сменя се строя преди 40-50 години и човек си описва тея, качихи се в камиона, закараха ги тайди къде си, върнаха се после еди къде си, после те не ги намериха еди къде си, техните деца еди къде си, те имаха толкова пари еди къде си, те имоти се направиха еди къде си, се продаваха за толкова пари, после те имоти се намериха, после след 45 години тези хора взеха тези имоти, продаваха се, викам, пич, това са живи хора в момента, ти като пишеш тези работи, ти нема си жив утре, нали, как определяш това, той къде ми по-късно, 87 години. И си го напечатихме и той си го даде, викам, няколко стотин лева, колко си позволява да си ги пиша тези неща. След малко сигурно ще има и някакви въпроси към теб от страна на публиката. Искам да поканя доктор Светослава Тончева към нашия разговор, нека да аплодираме. Тя е професионален бакалавър, книгоразпространение, магистър библиотечен мениджмънт, има научна и образователна степен, доктор в СУ Свети Климент Охридски, факултет катедра пак библиотекознание. Работи в столична библиотека като началник на отдел обществени, естествени и точни науки. Аз ви благодаря за поканата. Много ми е приятно, че съм тук с вас. Аз съм малко тук с връзки, защото
Ние не се познавахме с Съни. Да, ако може да си говорим на ти. Сега разбрах, че така се обръщат по-близките хора към теб, но библиотекарката в читалището, в което се намираме, е моя бивша колега от Столична библиотека Мария и моя добра приятелка. Така че аз съм тук с връзки. И да ни кажеш от колко време работиш в Столична библиотека? Аз работя от 15 години в Столична библиотека, като през всичките тези години съм работила само и единствено в обслужващи звена. Тъй като в една голяма библиотека, каквато е Столична, има различни структури и те проследяват пътя на книгата в една библиотека. Тоест от нейното постъпване и регистриране, тя получава инвентарен номер, който е като ЕГН за книгата. След това получава класификационен индекс, за да може тя да намери своето място според тематиката си. И след това вече пристига при нас. Проследяваш ли някакви тенденции през последните години? Дали има увеличение на читателите? Да. Моите наблюдения са основно върху Столична библиотека, но да кажем, че тя е най-голямата обществена библиотека. И любима за мен библиотека. Да, и до някаква степен имам поглед и върху това, което се случва в останалите регионални библиотеки в страната. И понеже нашата библиотека има изключително много активности, всичко това е част от една дългосрочна стратегия и програма, всички тези дейности, и ние имаме удоволствието да общуваме с изключително много автори. Това, което мога да кажа със сигурност е, защото преди да се окажа отговорник на сектора с научна и научно-популярна литература, да го кажем така. Всъщност аз съм работила 10 години в сектора с художествена литература. Което прави впечатление е огромния интерес през последните години към съвременни български автори. И това мога да го кажа със сигурност. Виждам как се случват нещата и извън София, но интерес е огромен. Огромен. На какво си обясняваш това? На международното признание, което получат. Няма да ги награди. Всъщност може да споделиш автори, които... Да, точно това ще кажа. Ето, например, понеже тази година юбилейно за 10-ти път проведохме тази наша церемония, годишни награди на Столична библиотека, в които от една страна награждаваме най-активните си читатели през годината и от друга страна по статистически данни от софтуерния продукт, с който работим, интегрирана библиотечна информационна система, ние имаме цифри, които са сами по себе си много показателни, защото... И какво казват цифрите? Десетки, стотици, хиляди прочитания. Разбира се, всичко това е малко или много относително, защото когато един автор, като теб, има само една книга, и библиотеката притежава, да кажем, 5 екземпляра от нея, тя може да бъде прочетена N брой пъти. Когато един автор има 20 книги и всяка от тях имаме по 10 пъти, с това увеличаваме чувствително шанса той да бъде по-четен. Но, разбира се, поред мен един от най-сложните процеси в една библиотека е точно комплектуването, така нареченото комплектуване, което е избора на това какво да купиш. Защото в една от първите години, в които проведохме тази церемония, наградихме авторката Венета Райкова и с това си навлякохме толкова много неприятности. Трябваше след това да се обясняваме защо българина чете Венета Райкова. А ние отразяваме състоянието. Хората четат тази книга. Последствие ние получихме обвинение, че харчим публични средства, за да купуваме некачествена литература. То всеки автор де-факто е длъжен, даже когато издава книгата, си давал аз, например, определена бройка. Това е който мога да заявя, че в много голяма степен едни от най-големите издателства в България вече не спазват. Сериозно? Абсолютно. Значи само аз чинно си дадох. Да. И всъщност това количество, което трябва да стигне до Националната библиотека, която в последствие го разпределя по всички от депозитния списък, ние, например, не сме на първо място в депозитния списък и ако е малък тиража, тая книга въобще няма да стигне до нас. Но както и да е, това са вече много подробности. 4 бройки, поне една. 12 трябва да бъдат, според мен при... 50 бройки тираж, минимум.
4. Не, Една не да. стига ли Да. до вас? Не. В смисъл, столична библиотека е градската библиотека на София, но ние също сме регионална библиотека, т.е. имаме методически функции за София и региона. Така че, въпреки че имаме 100 000 читатели, нали, на фона на 2 милиона София, още повече, че в крайна сметка, даже си позволих да се обадя на колегата, която отговаря за методическата дейност в библиотеката, за да ми каже точно колко читалищни и училищни библиотеки има на територията на София. Защото те са свързани с вашата... Именно, Това сега го разбрах отскоро. Конкуренция, ние се борим за всеки един читател. Нали? Тоест, и те са 200, малко под 250. 250 функциониращи библиотеки, включително и тази, която е над нас. И всяка една от тези библиотеки има своята публика, своята аудитория. Нали? Така че моите наблюдения са наистина за бум на интереса към българска художествена литература. Има ли по-специфична възрастова група, която е по-така активна? Половината нашите читатели са до 28 годишна възраст. Сега има една дупка, общо взето. Сега се появи едно ново поколение родители, които... Това е интересно, да. Има едно ново поколение родители, които са от тези, които четат корените, пускат музика, нали, така, това са някакви такива световни тенденции, според мен. Дори учат английски, има уроци такива пренатални за бебета в корените. Моля ви, значи, извинявайте сериозно. Да не влизаме в... И около 2 седмици дойде една жена да ми търси литература за пренатална психология. Аз чак да припадна. Оказва се, че това е цял клон. И курсове имат такива, да, по-английски. В смисъл психология на вътреутробното развитие. Нали? Аз смисъл това, честно, не го проумявам как е възможно, но се оказа, че има цял клон, че има и издадени книги по тази тематика. Ние ги нямахме, защото те са много тясно специализирани. Тоест ние трябва да изхождаме от това, тези книги, които ние купуваме, защото това наистина са публични средства, ние тия книги не си ги носим вкъщи. Нали, какъв интерес ще предизвикат, колко екземпляра да купим. А ти каза за някаква дупка, която се случва. Дупката е във възрастовата група. Значи, коя е? Аз тук съм ти подготвила един въпрос, който да ми зададеш. Какъв е възрастовия диапазон на нашите читатели? Да, ще те питам. От новородено, буквално в количката, в кошчето, до, мисля, че имаме някъде около 100 годишен читател. В смисъл имаме една жена, която е 29. 370, 96. Идва на крак в библиотеката, така. Тоест много е широка. Но тинейджерите са проблем. Ето, след малко ще питаме Йоана на тази тема. Не, сериозно, в смисъл, това са моите впечатления. Аз не мога да твърда, че това, което казвам, е съотносимо към всичко случващо се, нали, но те там пък имат задължителна литература. Да, имат. Без значение, и къде я вземат, нали, защото общо взето хората вече не създават лични библиотеки. Не знам дали знаете това, но хората вече не създават лични библиотеки. Това е интересен факт. Когато трябва човек да си избере мебели за хола и ще видите, че се предлагат само едни такива масички, на които да си сложиш огромния телевизор. Нали? Да. Значи трябва и тебе да те питам за бъдещето на книгата. Създават лични библиотеки, защото това заема място, и защото се праши. И така. И затова сме ние. Искаш да кажеш, че бъдещето на книгата с книжен носител? Не, аз съм оптимист. Аз съм пълен оптимист. Какво ти е мнението на тази? Мнението ми е, че категорично електронните книги те не са алтернатива. Нали, нещата ще продължат да съществуват паралелно. И хората няма да се откажат от книгата като такава. Може би по-елитарно дори собствената ми дъщеря, която е на 18 години, също не чете електронно. Нали, тя даже онзи ден си е отишла и си е купила сама 2 книги. Моля, тя как си избира книги? Купила, и ще ви кажа какво си е купила. Купила си е Фермата на животните и Отбой в полунощ на Уилям Уордън, което тя не знаеше, че ние имаме изданието от 80 някоя си година. А знаеш ли как си избрала тези книги? Кое е въздействало? Искаш ли ти кажа какво? Да. За ликориците. Интересно. Тя е искала да чете Оруел, защото чете 84-та, аз настоях да я прочете. Но така, другата си избрала по корица, защото била много красива. Обаче все пак добър нюх за литература има, защото това са високи автори. Да, така е, но
Все пак има и някаква форма на натиск, така, в правилния коловоз да изпратим човека и така. Така че според мен една такава възраст имам, като казвам тинейджери, нямам предвид 18 годишните. Те си имат даже някакви, нали вече социалните медии са много силен. Най-голямата ever група е какво четеш, нали, в крайна сметка. Искам само да кажа, че се свързах преди време с Христо Блажев и то не за друго, този, който е създателя на групата и администратора на групата какво четеш, за да го поканя на среща. И това беше инициирано от наши читатели на Столична библиотека, които членуват с тази група. Те казаха, дайте да се събираме, дайте бе хора да се събираме, нали. Групата е 230 хиляди, нали, но да им дадем някакво пространство. Не се случиха нещата, защото аргумента на Христо Блажев беше първо, че е твърде заед, нали, той е един от главните редактори на Сиела. Той няма физическото време. Той каза, вижте сега те какво искат да правят. Те искат да се събират на едно място и да си разменят книги. И каза, това не е нито във ваш интерес, нито в мой интерес. Продавам тези книги и съответно, вие пък искате да имате повече и повече читатели. А вие си имате и читателски клуб. Колега Петър Чухов, който е писател и библиотекар също така. И там правим наистина много, много неща. Има вече утвърдени формати. Поет на месеца, прозаик на месеца, преводач на месеца. Сега той въведе една нова категория по следите на изгубената поезия, в която кани автори, които са утвърдени прозаици, обаче са започнали с началото, са писали поезия, но вече не го правят. И много интересно. В тази връзка, като така един от последните въпроси, каква е стратегията на Столична библиотека за увеличаване на читателите и изобщо за достигането на, да кажем, това са всички кампании, които се провеждат целогодишно. Включително благодаря ти, че ти се отзова да дойдеш тук да говориш на тия теми. Мога, ако ми дадете утре да говоря. Мисля, представа, нямате колко интересно да се работи в библиотека. Нито един ден не прилича на другия. Имаме добри читатели, агресивни читатели, с психични разстройства. В смисъл, ние сме половин психолози, терапевти, изслушвачи на баби. Библиотеката се превръща в нещо повече в последно време от място за... Много ти благодаря, че ми го подаде, защото аз това го казах някъде в някакво интервю и го бяха извели. И не само в България, това е една тенденция да бъде едно пространство. Социален център, някакво социално пространство. Вече не е хранилище за книги, складове за книги, а много повече пространство за срещи и нали, точно и тая връзка в последните години се инвестират много средства в ново обзавеждане, в създаване на едни комфортни условия. Красиво е, цветно е, топло е, има Wi-Fi и това струва само 8 лева на година. Само да кажа, че ние понеже нямаме самочувствие българите или ако имаме, то е едно такова повече на избиване на комплекси, но аз много ценя точно тия форми на читалището и училищното настоятелство, които са уникални български изобретения, изконни и които ние трябва много да си пазим и много да развиваме. Въпрос за сега, за да поканим Йоана като читател, любими автори, книги, може би с времето се е променяло. Аз също нямам почти никакво време, защото се занимавам освен с обслужването на читатели с доста други неща в библиотеката и нямам физическо време. Истината е също, че аз съм жертва също на четенето на телефон, на по-кратките форми. И понеже като ме попита каква е тенденцията, аз казвам, че това, което забелязваме за последните 10 години, читателите на Столична библиотека са се увеличили повече от 3 пъти. Което питате професор Александър Кьосев, той ще каже, че това изобщо не е вярно. И че всъщност българина изобщо не чете, защото току-що излезе изследване на един екип, който той е ръководил за читателските практики в България. Примерно, мисля, че периода хронологичния е от 2006 до 2022 и там има според него пократителни неща. Нали, за задълбоченото четене, за това четене, което вече всички сме жертва на кратките форми и така.
Още веднъж благодаря. аз Искам да поканя Йоана. Заповядай, Йоана под слънцето. Нейният канал е Йоана под слънцето. Първо да й благодаря за това, че се отзова. Тя е нашият най-млад участник. Йоана е студент в Софийски университет, едва на 19 години. Решава да започне да споделя любовта си към книгите в социалните мрежи, чрез нейния канал в YouTube, както ви казах. И също така споделя книги в профилът ти в Instagram, тъй нареченият BookTube и Bookstagram. През 2024 година създава и онлайн книжния клуб Под слънцето, който е книжна общност с хора от цяла България извън нея. Много ми е приятно, Йоана. Можем да си говорим на ти, надявам се. Йоана, ти имаш опит като читател. Сигурна съм в това, защото в твоя YouTube канал видях едни видеа, в които ти беше казала, че миналата година си прочел 82 книги за една година. По какъв начин избираш какво да четеш? Аз така само да кажа от сега, 82 не съм прочела, 82 имам прочетени и слушани. Това е с аудиокниги, прочетени имам доста по-малко, може би около половината от тях. Иронично най-вече чрез социалните мрежи, както от хора, които следя по-така подробно, хора, на които имам доверие, хора, които са някакви авторитети. Да, и дори да не са толкова авторитети като професионалисти, хора, които преди съм взимала тяхна препоръка и съм оставила доволна и вече мога втори път така по-спокойно да се доверя и да взема препоръка от тях. Също разбира се, Goodreads като така най-голямото световно книжно приложение. Да. Така и от него си взимам тук някаква взимаш. Ти като казваш, че все пак се влияеш от препоръки, това е главно в YouTube или в Instagram и така като подточка на въпроса ми, има ли много такива български влогъри, които споделят за книги или по-скоро се насочваш към англоязичните ли? Да, и от YouTube и от Instagram определено си вземем препоръките. Със сигурност YouTube, тъй като е малко как да кажа, обширна платформа и имаш лице, което ти говори, много по-лична е връзката, много дълго и на широко човек може да ти разкаже защо обича книгата, какво му е направило впечатление, защо я препоръчва. Докато, примерно в една публикация, било то в Instagram, било то в Facebook, в друга такава социална платформа, която е повече под текстови формат, няма чак толкова много място човек да се разпростира и да пише подробни мисли, като рецензии и така нататък, така че определено YouTube повече. И дали има български създатели на съдържание в социалните мрежи, български, определено не е достатъчно, особено в YouTube като социална платформа на база на видеа. Да. Има доста малко, но за сметка на това, последните година, 2-3 години даже ви казвам, но определено последните 2 години все повече и повече млади българи, най-вече момичета, но и момчета, решават да създадат профили в социалните мрежи, които са на база изцяло да споделят за книгите, които четат. Разбира се, те не са филолози, не са професионалисти, не са хора, които повечето от тях, не говоря за всички, които, как да кажа, разбират от книгата от професионален аспект, но напротив по-скоро от страна на консуматора, на читателя, на човека, който чете като хобби, като забавление, като развлечение и гледната точка и мнението за една книга от очите на мнозинството и на... Какво представлява BookTok? Аз всъщност за първи път го чувам. BookTok аз лично не ми е социална мрежа, която харесвам и не ползвам, изтрила съм си от доста време. Но това е, как да кажа, в приложението TikTok една група хора, които споделят съдържание за книги. Съдържание, представете си абсолютно всичко свързано с книги. Било то книгите, които са си купили на панаира на книгата, или ревю на нова книга, която са прочели, или различни такива забавни шеги, свързани с някоя книга. И то се е създава едно такова микрообщество, микроклимат, който така
даже прераства и на различни събития, като панера на книгата, се виждат. Има фен срещи и така нататък, така че е така доста развито. Може да ми разкажеш малко повече за този клуб на читателя, който ти самата си създала? Как функционира? Да, избрах книжен клуб да бъде онлайн, тъй като е много достъпно за хора от наистина цяла България да могат да се включат. И идеята на клуба е, че хора с, как да кажа, сходен вкус до моя, тъй като нали, аз споделям за книгите, които чета онлайн и горе-долу хората могат да видят нещата, които харесвам, нещата, които предпочитам. И съответно, ако те се препознават в моя стил, в нещата, които на мен са ми любими, могат да изберат да се включат в този клуб на база на това, че четем така сравнително сходни жанрове, нали, не винаги, но цялостно да. Общо взето форматът е такъв, че е онлайн, както казах, и всеки месец четем заедно една книга, която така групово, чрез гласуване и демокрация е избирана и съответно имаме възможност така всеки ден да си пишем, да коментираме книгата, да има... И да решавате съдбата на автора. И накрая на месеца имаме онлайн дискусия под формата на видео разговор, където така надълго и на широко всеки може да се сподели, да си обменим мнения и наистина е много така красиво да видиш хора от с всякакъв вкус, от различни възрасти, различни предпочитания и всеки така има съвсем различно преживяване и това да можеш да го споделиш, това преживяване, което една книга може да представи на човека, колко индивидуално е към всеки един човек, е много така интересно и хубаво да се види. И наистина е много смислено, особено за вас като млади хора, така да се насочвате един друг. Ти ми спомена, че до един момент не си се интересувала много от четенето, така в юношеските си години и след това изведнъж си се отворила към книгата. Ми разкажеш малко как се случи това нещо? Какво ти така потикна любопитството да започнеш да четеш? Да, аз така да кажа на вас, в момента аз съм трети курс в университета и чета от реално няколко години, 5, нещо такова, нали, активно. Нали, като малко съм чела от дъжд на вятър, тук там ако нещо случайно някой приятел ми подари или ми набута в ръцете, или мама нещо да ми препоръча. Но реално е така преди 4-5 години много, много активно започнах да чета тип. Веднага като свърша една книга, веднага да искам да започна следващата. Да имам една безкрайна купчина книги вкъщи, която така да искам да смалявам. И различни жанрове, пробваш не си така само в една посока отправена. Да, и ме запали да започна. Първо бяха няколко книги, които така повече ми харесаха, вече на по-зряла възраст, когато може да осмисля това, което чета, защото като тинейджери, къде осмисляме, къде не толкова. Но да, няколко книги, които така повече ми направиха впечатление. Също аудиокнигите бяха нещо, което много ми помогнаха да вкарам книгите в ежедневието ми по по-лесен начин, защото всеки ден излезах на разходки с домашния любимец кучето. И така беше хубаво нещо, което да се запълва времето, не просто с музика. И също, да, социалните мрежи наистина също играеха роля, така когато се заограждаш с повече читатели, те това те развълнуват, си част от някаква общност, което нали, те мотивира все повече да четеш. И определено издателствата така би трябвало да са заинтригувани от влогарите, които представят книги, защото това е бърз начин книгата да някакъв смисъл нали, да достигне до читателя. Малко напреднахме с времето, но така сме четящите хора, сме по-приказливи колко са на часа. И ще ми се все пак да дам възможност на публиката да си зададете въпроси, които имате, с дигане на ръка. Аз имам практични въпроси към абсолютно всеки от гостите. Първо към вас, как човек се свързва с редактор? Примерно, имам готов продукт, книгата написана, как си намирам редактор? Към издателства ли се обръщам? Това е малко трудна работа. Нали? Издателствата определено работят и колкото е по-квалитетно едно издателство, толкова по-добри
редактори има. Така че може би това е най-лесният начин. Сега не съм пробвала да видя в интернет. Аз мога да кажа като човек, който всъщност сам си издал книгата без издателство. И това не го знаех до момента, в който не си издадох книгата, че днешно време всеки може да бъде издател. Отиваш в Народна библиотека, даже не си спомням дали изобщо нещо се плащаше, или ако се плащаше, беше някаква съвсем минимална сума. И ти издават един идентификационен код, ISBN. Затова ли моя не е? Моля? Затова моя не е тук. Да, защото аз съм вече издател с Смокини, въпреки че не съм издател. И с този код аз мога вече да издавам и чужди автори, не само себе си. Да. Сега имаше един човек, който във Фейсбук ми писа да ме пита: ще говорите ли за разпространението на книгата след отпечатването? Нямахме и това време, но все пак мога да кажа в няколко изречения, че след това отпечатване на здраве. Има един труд, който трябва да се извърви от страна, да кажем, на този, който си е отпечатал сам книгата, към книжарниците. Не, че е толкова сложен. Говориш пишеш имейли, с имейли вече стават нещата. Аз си представих, че като някога, както отиваш в книжарницата, потропваш, говориш си, обаче те са скрити зад имейлите, така че пишеш на имейла за книгата си с картинка и питаш дали имат желание да вземат на консигнация. Е всичко. Казваш им цената и те обикновено ти казват, че от тази цена ще ти вземат 40-50% от тази цена. Така че трябва да си правиш сметката колко пари си дал при отпечатването. И ето тук идеята за черно-белият роман е много, много добра. Така че да, това е вметка. Аз мога да допълня тук, че сега ми хрумва, че може да проверите, като знаете кои са добрите издателства в България, да видите кои редактори там работят на техните книги и да ги намерите съответно в интернет, иначе за друг начин не се сещам. Изпраща се към издателствата семпъл, част от книгата или целият файл? Това е добър въпрос. Изпраща се на редактора целият файл. Да, но ако примерно искаме... Ако искате издател да я издаде, трябва да изпратите, как се казваше, в момента ми избяга термина. Анотация. Анотацията е малко, така се ориентира дали иска да да, изпращате, имаше си термин, в момента ми избяга от главата, където трябва да обясните за какво става въпрос във вашата книга. Да, анотация. Да преразкажете един вид, който издателя го прочита и преценява дали това представлява интерес за него. Най-се котират, върви сериала и случайно ти си автора на сценария на сериала и издаваш и книга. Всички пляскат с ръце. Да. Какъв тираж е най-практичен? В смисъл, по-големия тираж излиза ли по-евтино? Определено големия тираж 500-1000 до 1000 в полиграфията цената е една за печат. Машината върви 12 000 листа в час. И ти не можеш да калкулираш дали с 700, 800 или 900. Това са минути. Значи цените за тиражите са на 1000, на 2000, т.е. ако е 1500 искаш, между 1000 и 2000 е по-изгодно. Мисля, че дадеш 200 лева, мога ги хвърлиш, но единичната цена ще е по-евтина. Не говорим за новите дигитални машини, де цени на 15 години, не септември, където там цената е еднаква за 10 бройки и за 20 бройки. Достатъчно висока, но пък като обща сума е 200 лева, примерно, което не е за проблем. Доколкото при 1000, при 2000 вече цената пада пъти. Ясно. Благодаря ви. И след това се стига до предоставяне на библиотеката. Всъщност се идва в библиотеката и автора предоставя тези 12 бройки за да Не. Тези бройки, които са указани в закона за депозита, зависят от тиража. Ето
както господина каза, при... 100 бройки са 4. 4, да, за При 300... 200 са Да. 12. Да, с Да. някъде Песто. толкова, да. Те поставят на Националната библиотека, която след това ги разпределя на регионалните библиотеки, които са поред в депозитния списък. А пък иначе Ред има. ние... Има ред. Разбира се, че има ред, да. Това, което исках да кажа е, че в една обществена библиотека книгите могат да дойдат по 3 начина. Чрез депозита, който са длъжни но понякога пренебрегват, покупката, нали, в зависимост от това какви средства може да отдели библиотеката ежемесечно или така, и дарение. Да, хората даряват непрестанно и безпрестанно. И така. Разбира се, ако искат, нали, те предпочитат, ако може да им изчистим мазетата и таваните от старите белки му брясали книги, но разбира се, има такива, които ни подаряват чисто нови книги, прочели са ги веднъж, преценили се, че няма да ги задържат и така. Ние сме много благодарни, защото това е много сериозно. Общо взето статистически покупката е почти равна на даренията. Да. Така че да. И автора се легализира Да. пред обществеността. Като напишеш в Google какъв този човек, да го видим. И Националната библиотека и столичните библиотеки излизат на първите места, че този човек е написал някаква, ако е преподавател, студентите казват, той ги пише, не само ни лъже, нали. Библиотеките са на едно от първите места в Google. По това търсиш някой човек да го видиш какъв е твой и той излиза в библиотеката, че е написал книга или че е печатар. И така. И промотирането накрая, примерно, се свързваме с вас и вие, ако решите, че харесвате книгата, я отразявате в нашия блог. Така ли работите по принцип? В смисъл в YouTube канала? Има различни начини, по които се работи в такава среда. Най-често, което се случва, така нареченото PR, което издателствата се свързват с съответния създател на съдържание и му казват така и така. Бихме се радвали да ви изпратим копия от тази книга. Като когато се праща така, обикновено създател на съдържание няма задължението да я прочете, но най-често читателите, каквото имат вкъщи като книга, го прочитат в крайна сметка, така че най-вероятно да го прочитат и да споделят за това. Независимо дали е най-любимата им книга на света или нали, просто им е харесала, това си е една така доста добра реклама, защото видеята, както аз най-вече за YouTube говоря, но едно видео има обикновено около 2000 гледания, което нали, не е малка реклама, изобщо е много безплатно ли е, извинете? В смисъл, аз сега ви донасям една книга. Трябва ли да ви платя, за да може вие да ми я рекламирате? Щом плащат данък вече, значи не е безплатно. Да. Когато е на база PR, просто някой да ти прати книгата, да ти предостави книгата, тъй като съответният човек няма задължението да я прочете, нали, тук просто предоставяш копието. Тоест няма никакво такова задължение. Вече има, доколкото знам, създатели на съдържание, които примерно, ако издателството примерно ви помоли, моля ви, рекламирайте тази книга, тогава биха искали да заплащат. Да, защото примерно прочитам една книга. С колко часа искат задължително да е хубава светлината. Нали, в крайна сметка книгата не винаги харесва на всеки читател индивидуално, всеки си във вкус и така нататък. Но да, това е най-честия случай. Просто издателството или пък автора понякога да предостави книгата на читателя. И другия начин е в тези групи, за които стана въпрос какво четеш. Има още една друга споделя какво четеш. Там също може да си качи всеки книгата и съответно анотации или ревю някакво да даде за нея. Освен да оставим другите въпроси на по чаша вино, който иска да зададе допълнително нали, някакви въпроси. Времето тече наистина много бързо. Много благодаря на всички, които се отзовахте и на гостите и на вас като публика. Не забравяйте да следите нашата страница в Facebook Клуб на художника Борис Георгиев. Смятаме да направим следващото си събитие може би в началото на април. Ще поканим илюстратори, съвременни илюстратори на различни книги, жанрове, да разкажат за творческия процес. Мисля, че ще бъде интересно. И така.
така, хубава вечер И аз желая. от своя страна, като водещ, да благодаря на всички участници.